ходя където ходя, правя каквото правя, карам където карам, е на такива пътища се набивам. Това е, само секунда, ще трябва да мина тук през трапа, няма начин. Да, съжаление, ще трябва да мина през трапа. Това е КЕХ, каквото и да означава това, може и да не е много приятно значението му. Що минавам от тука? Защото на магистралата около Регенсбург е нещо отвратително и викам, ще карам по този път, до където мога, защото до тука забрана за камиони няма. Сега ще ви от тук насетне дали ще има забрана за камиони. След като няма забрана за камиони, деца ви казва, че мога да се минава. Ама никой не ще е мръдне, не ще е настъпи линията, само аз ще трябва да я настъпвам. Та, затова е от тука. Да, гледам, че един камион има отсреща. Той е спрял, значи, щом той е там, значи няма страшно. Мисля, то не е един-два са, да, то има и фирма тук, е, значи не е страшно. До тук не е страшно, по-нататък ще видим как, защото има едни такива чупки въртки. Ако не стане, деца вика, ще се връщам. Нали? Принципно трябва да има знак, от тук насетне, примерно още 50-100 метра, километър, два. Забранено за камиони има. До тук нямаше нищо. На тая иска да се връщам, обръщам. Явно не е съгласна. Сега ще разберем нататък какво се случва. По Балкана. Пак из Балкана немски, с тая разлика, че... Аз всъщност да, на юг съм. Не че обава къща. Голема е. Тоест не че другите са малки, да има хубави са. Хубави са, имаше една изравнена. То беше криво място, изравнено, сложена ограда, насипано. Да, че е красиво, красиво е, спор няма. Че е тесно, джедето тесно и също спор няма. Ще им накъде не води тая лъвица, да не ме е вкарал някое приключение. Ама след като няма забрана, аз дете се вика, гледам изключително внимателно, има ли или няма забрана, защото ако има забрана, не ми е мястото. Като повилозона трябва там 6-3-6-7, да. След 750 метра, добре, разбрах къде, къде е ключа от колилата. Добре, значи 3-6 не е добре, значи ще обръщаме тогава. Е, добре, разбрах. Явно ще обърна и ще се върна, не е добре. 3-6 не е добре да минаваме. Тук някъде на широко ще гледам да обърна и да се върна и така, защото няма как да стане. Иначе да, тук при пожарната ще е най-добре да обърна. И да се върна, защото иначе няма как да стане. Обаче ми трябва и двете ръчички сега, докато обърна. Да, ще се връщаме. Не исках да минавам по това. Как се казва по... Само секунда. По... Трябва включа и аварийните и задната. Защото ми трябва всичките ръчички, ама... Не исках да минавам по това, ама... Ще се наложи със съжаление. Да. Аз давам назад, те си идват, карат си, още изобщо не ги притеснява това, че аз се опитвам да ме... Още имам чувство, че тия тука, да, на юг са по-хубави хора, те са едни говеда, говедови... Както и да е. Както и да е. Видя? За съжаление, не има да стане нома. Учи има знак 370. На 3.90, 3.95 може би ще се пробвам, ама на 3.70, не мерси. Ей, тая ми показва 3.70, добре. Тук не е 3.70, заради пожарната, ама на там е. Така че деца вика надясно, надясно и газ обратно. Както се казва, исках, обаче не ми се получи. Не ми се получи. Така ще се разминаме с тебе, Луджийски. Ай, с буса как ще се разминаме сега? Ще се разминаме и с буса. Не е страшно, ще се разминаме, ще бутнеме малко от оградката. И той не ще да настъпи на това. Ей, майка му стара. Не ще да настъпат, бе, не ще да настъпат отстрани, бе. Ей, тук иска да са на асфалт. Ще да настъпат на това. Ето се вика на бордюра. На камъните отстрани, не ще да настъпат. Нещо, то се видя насам как ще е. Сега ще се види на обратно, деца вика. До там и обратно.
Кой беше? Билбо Бегинс, до там и обратно. Е, хубавата къщурка. На поляната, на муравата, как пада? Не, не. Човек на хубавото грозно не може да каже. А кой за къде си е? Което си е, си е. Е, че другите къщурки не са хубава идея, ама... Та така, си вика, връщай се обратно, бай Веселине. Връщай се обратно, не има да стане тук. Проба не става. Аз доволен, виждам ги ти с камионите, викам, е, а че ще се мине? Ще се мине, ама на връба. Ето се вика, друг път. Да, ама не днес. Е, това трябва да е гарата, между другото. Гари, гари, гари Каспари. Ох, вземи откапва нещо кунката, между другото. Ама с този кабел, така като е леко ограничен, аз не мога да я места, но там сам. А и вулана нещо се покеца. Това пак, какво пак излезна тая лампа? Е, само му горят на този курник, пусте някаква лампа. Е, тая, такова нещо се океца. Което не е добре. Трябва да, или да го разговори, или да им кажа, защото... Не, и да им кажете, много, много внимание няма да обърнат. По-скоро трябва да погледна, не знам. Те са на зъбци тук. Или са на шлици, или те разнам. Всъщност, то би трябвало да е колянна връзка. За да може да се чупи, ама да да знам. Защото вулана по принцип гевреко се чупи на две места. В случай едното уйде нещо. Не знам контр ли има, зъб ли има, какво се случва. По принцип въздух го мести, естествено. Ама въздух ли не достига, за пец, нали, що стана, не знам. Да. Значи не мога да карам така, да е все едно, че си карам маноле или дафината. Кар че новата дафина с геврекото, той си се мести. Ама... Като свърши тесното чеде, нема да избалкана. Щях да кажа, тък му избалкана немски, ама нема да избалкана. Ще е горе у лютеницата, деца вика. Това е положението. Не исках да избягам, ама не ста. Там наляво имаше хубав път, ама забранен. 7 тона и половина. Така е, се вика, мятам се от другата страна на Баира. Оттам по другия национал. Е, стаяха си да ставаше въпрос. Дето е изравнено, украдено, правено е. Хе. Красота, красота. Хареса ми. Аре сам, що дърва има тук, са нафърляли тия. Се греят зимъска или ще правят дъските, да ги знам, може и дъските правят. Аз падат. На место върна моторната, барнах частушките и... Еми да, така е. Така е. Нещо. Горе на мосто и си кара и си пита и да дуя. И тук дръва, много дръва. И сега преди малко гледах някъде пак, някъде по-немско, ама пак сняг, ама сняг. А за истински сняг. И това е било тия дни. Най-лошия случай да е било миналата седмица. Айде сега по мослето. Мисля, че е Дунава, ако не бъркам. Ма може да, да не кажа някоя глупост, ама май е Дунава. Бентове, ментове. Чай, аз да не си пропусна, да се вика отбивката. Гледам бентове, ментове. Си пропуснам бивката, че ще е тъпо. Другата е моята. А тая се омагиосва, омагиосва, не ще, не иска, каза, има задръстане там, не дей така, моля ти се. Тук са тия деца силиха от дето излязко де. Има огледалци там сложено горе. Чето и много добре се вижда, между другото, с огледалцето. Защото без него,
който прави от тук, който идва от тая посока и прави ляв завой, е много тъпо, ама това е положението. Е, добре, 3-4 км бяха там някъде. Не съм се отбил много, просто съм се забавил. Ай, от тук идва ли някой там? А, идват. Ще я кажа далече, само те се приближиха. 1, 2, 3, 4 карове. 4 кара, добре. 4 кара, мотокара там също. Да, и уния са път са засили бърже. Аз не мога да се наберем с тази моята кибитка бърже. Трябва малко по-голямо разстояние. Се наберем уния, ще свия други, за него и той ще свия. Добре. И аз съм човек. Не ми не ти харесва мацката, но това е, мога да ми ги даш в червено и в суросинкела, ама това е положението. Пенкера и така. Туито. Мислех, че ще е едно, то се оказа друго. 5 часа, всяка се кача, то ще изяде това, значи... Ева. Трябва прави утре някакви магии да стигна, се върна, се прибера. Макар че не, 600 км са за 3 часа пак ще мина. Поне 200 да бутна ми остана 400 пак или пак. Пак ще се справя. А, така е. Така е. Както и да е. 7 км на магистралата. Се види един брой национал. И тук аз не мога да си обясня, че е лошо, каштурката не е лоша, никак даже. Така се излиза, точно не така, нали? Тя не мисли тази главата си, така как излиза леко и лежерно. Ама, вем, че е отделено на нея лента, тя въпреки всичко се оглежда за уния отзад. Защото деца си вика, той отпред ме вижда, нали? Уния отзад не я виждат. И самата запред мене. Защото му аз да е шибна, ако не мога да направя, ама уния отзад. Както да исках да кажа, американосите там, деца са наредени, тримата. Шевролети май меха, май веха. Имаше едно Силверадо, ако не бърка. Не да съм се объркал се тая. За каштурката исках да кажа, точно е така, както е на пътя, е шум, коли постоянно вил. Може и да е унаследена, може и така, да не знам. То му висеше нещо на тераста. Не можах да ги да висеше. И църквето там. Та каштурка е така на пътя. Шумно. Нека не нагоре, далече. Там примерно по сокаците ли. Ти е тук пак до пътя, не се добре. Нагоре, далече. Макар че нощно време, като минават автомобили тук по пътя, дори при ония къщи нагоре се чува. И то се чува доста. Не е каквото да е до пъти ден, все пак. Ем, ще има ли някой мерклия да изпреварва се тук из Байро? Нема. Наближаваме го Цървено, познам. Ще влезем там, баш уютеницата, както му казвам. Но... Такова ще е. За съжаление, такова ще е. Трябва да измисля аз. Аз трябва да направя плана, къде да спрат, къде се срещам утре. Да му кажа, но я да кара, защото е такива, като се и немат нищо, живеят от 21 век, не мога да се оправят с нищо, ама... Аз ще го нагласим, аз ще му кажем баш къде трябва за мен. Ако он е дебелия смотан, я... Ето куче избъзе, не мога да изгоня, ама го раздава тежко. Ще вземи да го нагласим, сигурно. Ба да не се нагласим накрая себе си, че ми е важно да се приберем утре. Уф, че съм се засилил малко. Червене, знам, че червене. Червене. Ой, как ми е над кръмото. От 9. Не, от 9, преди 2-3 часа. Ама. Това е едно друг, ще ми дига кръмото. Дано не стане, де. Аз данено. Напоследък много си оплитам езика. Може би, защото не говоря. И речта леко почва да се омагелства. Може би трябва да почна да... Отворя вратата на камиона, да стане и да почне да държа речи. Няма значение.
на какъв език. Просто остана и да държа реч, за да ми се получава с речта. Не мога да се види сълцето, но е прекрасно. В смисъл, прекрасни са къщичките, ама тук като го обикалям така, мога да се види кътората. Трябва да е, както беше одея, по тесното джеде измежду къщурлята. Така, тегъл, тегъл. От тая страна ще ремонтираме нещо, ама от другата страна си бачкаше. Не се виде, тук долу бяха нафърлени баяколи и малечо и това как го строят и отдолу слагат подпорни стени и наливат бетони. Не знам, много смело тук. Тая конструкция и тя по същия начин за оттъпкат, за да усвоят местото, за да го изравнат, са наляли, но няма значение. Къщурките мога някой да ги види отсреща и за кой да реч. Със сигурност това са стари къщурки, освежени са скоро строени. А то па дойде шумата, ще се види някому кламбалета. Е, па добре. Не знам дали влезе в кадър колегата, как стои на паркинга, за да не е вътре в кабината, но той е национална ще е постоянно вил. Не знам колко ще му е приятно цялото това нещо. Вероятно въобще няма да му е приятно, но... Е, на такива паркинги аз лично не обичам да спирам. И точно заради това коментирам и къщи, които са близо до пътя. Не е приятно просто. Постоянно вил. През нощта иди до иди, нали? Аз като бях по-напред нощен жавер, и като спът денно време, и това не спира по цял ден. Нощно време ми иди до иди, нали? Малко по-намаля трафика, ама през деня е ужас. Ужас такъв, какъвто и аз сега ще изпитам, защото надали ще се види много, но е почервенело. И тя с това ме бутеше там по бирите. Нормално тя, като не знае, че се вода с голема приколица, е така. Тъй, сега ще се кача на магистралата, лудницата. И оттам ще видя на къде ще гона. Най-вероятно ще е тройката към Франкфурт. Ама не, мога да стигна. 5.15 за дръстване, аз до Франкфурт имам паркинга, който съм се заплюл, имам 330 км, който няма как да стане. Посмъртно не мога да се получи. Абсурд, е, няма да запреме на този сътфар, минахме и така. На синьо минах на този сътфар, няма как да стане. Ай, горе на магистралета, бе, въобще Красотичка. Те и това всичко бегло от задръстването. Това не е да е онова от там, дето идва. Аз сега ще вляза в задръстването и... Не се вика кой за каквото учил. Може да не е така, ама нема. Това ще изяде много от времето. Това тук, като го гледам колко е червено, ще направи голям проблем. Червено, голямо проблемо. Това е тъпото. Но... Така е. Имах желание, уви. Уви, няма да ми се получи. Ай, тук зад колегата и това е. Благодаря на унгарто, ще оставя малко такова и... Едната вика на там, другата вика на сам. Аз ще видим кой ще гоним. 333. А, тази шо се скрие? 346. И вика, дай надясно, тази вика. Да гоним Нюрнбергово. Да, тройката. Тройката е направо. Е, всичко е, се вика, прекрасно. И да, ще спирам телефона, защото ще трябва да гледам. Пак, какво е интересно тук да се гледа задръстна, нали? И горе. Е, тие между другото, надали ще се видим много, ама... Е там, дето е по знака 60, тия прозорчета, защото има и средно прозорче. Там понякога има камери. И наблюдава деца вика какво се случва. Деца вика и мене могат да ме видят, че държа телефона, така че видеото ще е до тука.